Петък на 16 май. Гледате Студио 3, следобедния блок на канал 3. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов, тя е Кристияна Стефанова. До близо 300 души нарасна броят на загиналите при аварията в мината в град Сома в Турция. Това съобщи и министърът на енергетиката и природните ресурси Танер Йылдыз. Над 3000 миньори са загубили живота си при инциденти с мини в Турция след 1941 година. Сега с последна информация около инцидента включваме по телефона кореспондента на Националното радио Нахидет Денис. Здравейте! Здравейте, добър ден, колега. Приятна вечер ви желая. Благодарим и на вас. За съжаление няма да си говорим по приятна тема. По последни данни, колко са жертвите на аварията в турската мина? Да, за съжаление, наистина не са приятни данните, но какво да се прави така? Днес е четвъртият ден от трагедията и четвъртият ден в Турция не се говори за нищо друго, освен за тази злополука в мината, защото реалността е страхотна. 284 миньори до сега загинаха. Над 80 са ранени. Според турския енергиен министър, броят на загиналите, вече казахте, може да надхвърли 300 души. Но в Турция искам да добавя тук, че често стават злополуки под земята, но като тази в Сома не е имало в близо 70 годишната история на минното дело, затова специалистите я определят и като най-зловещата до сега. За съжаление, по тази печална статистика, Турция се нарежда на едно от първите места в света. Според статистиките, 6% от жертвите на мините по света са от Турция. Колко хора се предполага още, че са под земята? За последно жив миньор бе изваден в сряда сутринта. Днес енергийният министър Танер Йылдыз заяви, че най-малко още 18 миньори са затрупани в галериите под земята. Той подсказа също, че почти няма изгледи да има оцеляли там. Пожарът в мината също не е овладян напълно, поради което ясно е, че властите не са много наясно с това какво точно е положението в галериите. Затова и не е ясно кога ще успеят или изобщо дали ще успеят да стигнат до затрупаните, защото има и такива твърдения, че може да са изгоряли живи там. Днес, например, един от вестниците излезе с едно многозначително заглавие. Надеждите угасват, болката се разраства. След малко ще си поговорим и за това какво пишат турските медии по темата. Преди това обаче ми се иска да направя една статистика. Колко спасители участват в тази операция и знаете ли колко са спасените реално от нея? Да, спасените до сега са 363 души, така както обявиха властите. В мината, в часа на експлозията е имало 787 души. В спасителните работи участват около 500 спасители. Има екипи на правителствената служба за бедствия и кризисни ситуации и други екипи от Трабзон. Трабзон, това е най-големият каменовъглен район на страната. Но стана ясно, че екипите на правителствената служба не са много добре подготвени, особено за работа под земята и при пожари като този, в сравнение с екипите от Трабзон. Освен това се разбра, че екипите са пристигнали няколко часа след експлозията. Все още не е ясно поради каква причина, така че в първите часове даже има твърдения на спасени миньори, които казват, че са чакали 4-5 часа, докато дойдат спасителите. Другият проблем тук е идентифицирането на загиналите. То ставаше доста трудно, тъй като миньорите, когато слизат под земята, не носят със себе си документи за самоличност. Един факт, който още повече подсилва и трагизма на такива инциденти. Има много случаи, когато близки със снимки в ръцете търсиха миньорите, своите близки. Един младеж даже идентифицира тялото на баща си от записката в ръката, на която написал бащата прости ми синко. И още хиляди такива трагични случаи. Да поговорим и за това, което излиза в турските медии. Как те коментират ситуацията?
Колега, да. Турските медии от 4 дни пишат само за инцидента и може да се каже, че в голяма степен, благодарение на тях, нелицеприятни за властите факти станаха обществено достояние. Аз вече ви цитирах едно от днешните заглавия. Вестник Хюрие Daily News, който излиза на английски език, писа, докато миньорите са още под земята, правителството погба протестиращите. Една много впечатляваща статия, в която се разказва как протестиращ работник е бил ритан с юмруци от съветник на премиера Ердоган. Кадри на покрити с сажди спасители и скърбящи семейства в турските вестници обиколиха света. Медиите съобщиха за това, че опозицията е поискала още преди няколко месеца разследване заради многобройните инциденти в мините в град Сома, но то е било отхвърлено от депутатите от управляващата партия на справедливостта и развитието на министър-председателя Реджеп Тайип Ердоган, тъй като неговото парламентарно мнозинство има възможност да блокира почти всички предложения на опозицията. Близкият до правителството вестник Сабах обръща внимание най-вече на официалните съобщения на властите и се дистанцира съвсем обяснимо от критиките за недостатъчните мерки за сигурност. Вестник Хюрият писа, вестник Хюрият е флагманът на турските медии, че Турция е гробище за миньори. В статията се припомнят и най-големите злополуки в турските мини от 1983 година насам. Посочва също, че Турция държи първо място в Европа по брой на промишлени аварии. Пак заслуга на медиите, според мен, е, че дадоха много място и на трагичните разкази на близките на жертвите, благодарение на което обществеността научи много подробности за лошите условия в мините, чрез разказите на работещите там. С една дума, наистина обърнаха лицето на обществеността към онова, което става под земята и което, за съжаление, поради различни причини, остава доста скрито от обществеността. Споменахте протестите. Разрастват ли се протестите там в Турция? И те дали са само в подкрепа на жертвите или са антиправителствени? Как можем да ги определим? Всъщност може да се каже, че най-тежката от десетилетия злополука в въгледобивната мина Сома засили и политическия натиск срещу премиера Реджеп Тайип Ердоган, тъй като сме в навечерието на президентските избори, на които той се очаква да бъде кандидат. Защото част от вината за смъртта на миньорите край град Сома се приписва на правителството. Основното обвинение срещу кабинета е, че през последните години рязко е занемарен контролът над минните дружества след тяхната приватизация. Освен това, това също е много важен факт, Турция все още не е подписала конвенцията на Международната организация на труда относно безопасните и здравословните условия на труд в мините. И всичко това отново отключи вълната на протестите, които в много случаи напомнят тези за парка Гези от миналото лято. В над 21 града на страната станаха и продължават протестите. Иска се оставката на правителството, обвинява се администрацията на турския премиер в толериране на минните компании при приватизирането на рудниците. Участниците носят плакати, някои от които са многозначителни. Например, на един от плакатите се вижда вход на турска мина с въпроса: ти би ли слязал долу за 5 лири? 5 лири турски лири са около 1,5 евро, с риск никога да не излезеш навън. Протестите са инициирани още и от противоречивите сведения за причините на трагедията. Днес ръководството на компанията, собственик на мината, даде пресконференция, на която обявиха, че трагедията не е свързана с повреда в трафопост. Пожарът се е разраснал, защото е навлизал чист въздух там. Увеличаването на температурата в мината е довело до частично рухване.
едно твърдение, което пък противоречи на първоначалната версия на властите за взрив в Драпопост, която до сега беше тиражирана и от много медии. И преди да приключа с този ви въпрос, ще ми разрешите да кажа няколко думи за солидарността. Мисля, че това ще ви бъде интересно. Хиляди... Да? Да, слушаме ви. Хиляди хора сега носят травми лентички. Социалните мрежи се засипаха от съболезнования, от действия на съпричастност. Но може би един от най-многозначимите примери на съпричастност е този на българската общност в Истанбул. По инициатива на българската общност в неделя, 18 май, в българската църква Свети Йоан Рилски, в българската екзархия, ще бъде изнесен молебен за упокой на душите на загиналите в мината в Сома Миньори. Благодарим на Хиде Денис за тази информация. Кореспондента на Българското национално радио наживо с информация по телефона от инцидента в Сома и за всичко това, което турските медии и турското общество отразяват и как реагира то. Още ние ще продължим да следим и в новините темата с тази мина. А сега продължаваме с един инцидент от нашата страна, който следим. Знаете, вчера в студио 3 на живо ви показахме поражението от смерч бушувал в село Чепинци. Отнесени покриви, изпочупени прозорци и наводнени къщи. Това са материалните щети. А какви са моралните за хората от селото, разберете в репортажа на Димитър Патарински. Някой разказа ли ви как е изглеждал този смерч? Ами точно като въртележка. Въртяло е всичко във въздуха. То, нашия покрив, една част от него беше три кръщи по-натам. Си го намерихме. Другата част не знаеме къде е завъртяна. Там от двора са летяли. Тук има един стол, нали, маси, столове в различни посоки. Сакси. Просто въртяло си го е на посоки. Отвътре как изглеждат нещата? Ми отвътре горе-долу добре изглеждат нещата, освен на тавана. Какви там са щетите? Ми няма ни го покрива. От там вече горе на тавана имаше наводнение вчера. И счупени прозорци, една врата, комарници два. Тук вратата тази, която е на гаража, тя беше откъртена. Тя има доста интересна история, доколкото разбирам тук от вашите съседи. Тази врата, която изглежда доста масивно, е била откъртена от нейните панти и е летяла във въздуха, така ли? Нещо такова, да. Тази половина там, сега сме я закрепили леко, просто да има нещо. Но тя е била във въздух. По време на урагана вие къде бяхте? На работа. На работа. Пропуснали сте го? Да, за щастие. А какво разказват съседите, а и вие като се прибрахте, като видяхте? Ми той брат ми си е бил вкъщи и не е било хубаво. Смисъл, страшно си е било. Днеска за втори път го покрихме с найлони. Вчера веднъж с найлони, обаче днеска ги поиздуха вятъра. Днеска пак се качваха, покриваха с найлони, коваха с летви и така. Тук зад мен всъщност е и най- така пострадалата къща. Това е стара къща, която така е необитаема. Собствениците не живеят в нея, но къщата е пострадала доста сериозно. Има счупени стъкла. Всъщност това са къщите, които са пострадали най-много на тази улица. Да, нашата къща и отсреща къщата също е без покрив. А в онази къща там живее ли някой? Там върху нейният покрив беше покрива на тази къща. Това и се е случило на нея общо взето. Всъщност тя е поела падналия покрив. Да, да. Добре,
доколкото разбираме от кмета, само държавни институции за сега така откликват да помогнат и те до толкова, доколкото могат към някой друг. Искате ли така да се обърнете за призив да помогне, да съдейства приятели? Ето виждам, че телефона и в момента звъни. Сигурно са за помощи, обаче за съжаление не. Нямам представа към кого и какво може да се направи. Просто нямам идея. И лично от какво имате нужда сега в този? От покрив. От покрив, наистина. Възстановяването на една покривна конструкция струва доста сериозна сума. Да, и аз така разбрах. Предполагам, вече сте се запознали. Ето и в този момент там отсреща в другата къща паднаха части от покрив. Но такова е, такова е в момента времето. Все пак последно да кажете с какви средства ще възстановите покрива, който имате. Ми надяваме се с средства от държавата, от помощи, нещо такова. Просто собствени средства няма как да отделиме за покрив. Доколкото разбирам, се описват щетите. Да, те вчера минаха веднага, нали? Минаха, описаха. Чакаме, сега ще видиме. Предполагам, нямате за страховки? Ми, ние имаме, по принцип. Но не знам. Не знам откъде какво ще дойде. И дали нещо изобщо ще дойде. В смисъл от застрахователната компания, какво ви казват? Уведомихте ли ги за случай? Уведомихме ги и оттам чакаме, но преди години, когато паднаха бомбите, ние също бяхме много пострадали. Ние поехме вълната тук. С обезщетенията успяхме да си смениме само до грамата. И до момента имаме неща, които не сме поправили. Така че, честно казвам, много и не се надявам на обезщетения. Но... Приятели, така предполагам, звънят по телефона, интересуват се. Ами да, всеки предлага помощ, кой с каквото може, но общо взето помощта е в труд. Нали, никой не отказва. Тук, като виждам, до оградата има доста така клони. Ами да, това е от нашия бор. И това всъщност... Бора почти беше изкоренен и беше наклонен към къщата от гражданска защита. Вчера го изрязаха. А вие трябва да ги извозите? Не, ще дойдат да ги извозят утре, може би, не знам. Казаха, че ще ги изчистят. Всъщност виждам, че черешата е пострадала въобще. Ами не, от нея малко клони има паднали долу. Бора беше най-съществен. Доколкото разбирам, интернет нямате? Ами да, кабела може би и той е паднал. Нямам идея вече, но още не съм питала. Вчера бяха тук интернет, ЧЕС, правиха някакви кабели. Колко време нямаше ток? Ми нямам представа, защото ние си бяхме спряли от бушоните, защото просто горе всичко беше във вода и нали, не, с риск да не стане нещо късо съединение, затова просто ние си бяхме спряли бушоните. Превентивно. И кога е дошъл, не знам, да. Иначе той спря. Но, точно за да не дойде изненадващо, ние си го изключихме. А вие задружни ли сте тук в Чепинци? Да. Съседите? Да, вчера улицата беше пълна. Просто всички хора помагаха много. Всички се отзоваха и не само от нашата улица, просто от всякъде, от Чепинци. Хората търсят начин да се справят с бедствието, като на приятелска основа, на съседски така, отношения си помагат един на друг. Задружни ли сте в село Чепинци така, хората, които живеете тук? Ами, при бедствия да. Ето в случая хората си помагат един на друг, което разбира се е прекрасно. Нали, това, което правим ние в момента, вчера и днес сме описали щетите с... екип от район Нови Искър и хората трябва да дойдат да попълнят едни документи, за да може, като се комплектоват тези документи с снимковия материал, който правиме за всяка къща, където има такива щети, да може да се кандидатства към комисията по авария и бедствия, за да могат да бъдат обезпечени тези хора по някакъв начин.
Добре, имаме ли представа щетите на колко възлизат? Аз това не мога да кажа, нали, след като е описано, ще бъде направена количествена сметка, ще бъде оценено от оценители и евентуално тогава решението ще бъде най-вероятно. Не мога да се ангажира с мнение, но мисля, че комисията по авария и бедствия... Освен държавните институции, има ли други хора, които са се отзовали на призив за помощ да помогнат на жителите на село Чепинци? Ами най-вероятно има и такива, които би било добре да има хора, които да помогнат по някакъв начин и да дарят нещо на пострадалите хора. Добре, можем ли да кажем колко са пострадалите къщи, защото различна информацията към момента, колко са пострадалите къщи и засегнати от торнадото? Значи в момента са констатирани 10 къщи, които са пострадали, от които 4 са така доста увредени и останалите 6 пак са повредени покривите, но по-малко. Вие сте със Студио 3, следобедният блок на канал 3. Директорът на Европол Робърт Уейнрайт пристигна на еднодневно работно посещение в нашата страна. Повече подробности вижте в следващия материал. Директорът на Европол Робърт Уейнрайт беше на официално посещение в България. Той поздрави вице-премиерът и министър на вътрешните работи Цветлин Йовчев, както и главния прокурор Сотир Цацаров за начинът, по който се води разследването по случая Сарафово. Разследването по случая продължава вече близо две години. На 18 юли 2012 година при терористичен акт в Бургас загинаха 6 души, един българин и 5 израелци. Много съм впечатлен от начина, по който разследването се води от българските власти. И съм убеден, че ще има успешен край на този важен случай. This is important not just for Bulgaria, but also for the security of the European Union. Това е важно не само за България, а и за сигурността на Европейския съюз. We have to remain ever vigilant to the threat of terrorism wherever it may appear in the European Union. Трябва да останем чувствителни на щрек за всякакъв терористичен акт и всякаква терористична проява, която може да възникне където и да било на територията на Европейския съюз. So I would like to thank the prosecutor general, the minister, and Mr. Pasanchev for the outstanding cooperation that we currently have with Europol on these matters. Затова бих искал да благодаря на главния прокурор, на министър Йовчев и на господин Писанчев за отличното сътрудничество, което имаме по този въпрос и изобщо с Европол. I have had very constructive discussions with the minister. Also, Mr. Pisanchev of the State Agency of National Security. Имах много конструктивни разговори с министър Йовчев, както и с господин Писанчев от Държавната агенция национална сигурност. It is clear that Europol is increasing its operational collaboration with the Bulgarian authorities in fighting all forms of organized crime that emanate on the territory of Bulgaria. Ясно е, че Европол подобрява и увеличава оперативното си сътрудничество с българските власти по всички форми на организирана престъпност, които се случват на територията и които възникват от територията на Република България. We discussed practical steps that we are taking currently to increase that cooperation further in order that we can successfully investigate the most dangerous criminal organizations operating in Bulgaria and other European countries. Дискутирахме практически стъпки как да подобрим и занапред сътрудничеството си, така че да имаме възможност да разследваме с пълна сила всички криминални групировки, които действат на територията на България и на другите европейски държави. And this morning I had a very constructive discussion with the general prosecutor about this very important investigation of the terrorist incident in Burgas.
Тази сутрин имах много конструктивен разговор с главния прокурор за това много важно разследване на терористичния акт на летище Сарафово в Бургас. The investigation continues with active Europol support. Разследването продължава с активната подкрепа на Европол. Искам да благодаря за изразената готовност на господин Уейнрайт да продължава и да подкрепи повишаването на способностите на изграждането на способностите на България в областта на борбата с киберпрестъпленията, както и с изграждане на нашите информационни и аналитични способности. В разговорите запознах господин Уейнрайт с няколко проекта, които са важни в момента, не само за България, а и за всички европейски страни, мисля. Това е проекта ни за изграждане на контратерористичен център в рамките на ДАНС, концепцията и стратегията за киберсигурност, по която работим, както и петте основни програми, които съвсем скоро ще бъдат готови и които ще ни помогнат в значителна степен да повишим нашите способности като Министерство на вътрешните работи, програмите за превенция, за сътрудничество с гражданското общество, за интегритет на служителите, за повишаване на способностите на Министерството и за повишаване на доверието. В разговорите изразихме нашата благодарност към Европол за това, че наистина с активната помощ и съдействие на Европол Министерството на вътрешните работи повиши способностите си. Технологични, технически експерти. Специални благодарности за помощта, която получихме при разследването на терористичния акт в Сарафово. И наистина, благодарение на това, което Европол направи, бяхме в състояние ефективно да напреднем в това разследване. Вие знаете много добре, че ние бяхме поставили срокове. Оказва се обаче, че поставянето на срокове трябва да бъде обвързано и с възможността на самото разследване. Разговаряхме и обмисляхме заедно с разследващия екип варианти, при които варианти бе възможно да се мисли за влизане на делото в съда, ако мога така да се изразя, при сегашното му състояние, към месец февруари-март тази година. Придобита бе обаче нова и ключова информация, която в момента е предмет на изключително активно разследване. Така че за срокове при това положение е малко трудно да се говори. Но за увереност, че трябва да постигнем реализиране на съд, мисля, че е въпрос, който не е въпрос на дискусия. Трябва да отчитаме и нещо друго, че не се намираме пред едно нормално разследване, което да протича като разследване в местни условия. Намираме се в условия, при които огромната част от доказателствения материал се събира по реда на международната правна помощ с изключително детайлизиране. Достатъчно е само да спомена, че за да се уточни маршрута на едно лице, което е влязло в Република България и е излязло от нея, и което определено има съпричастност към извършването на терористичния акт, за да се установи началната и крайна точка, от която то е тръгнало и в която се е върнало, и които определено съвпадат, само за тази цел бяха необходими 12 съдебни поръчки, които бяха изпратени до няколко страни. Тези съдебни поръчки са изпълнени. Затова нека не гоним срок, а гоним резултат. Вие сте с Студио 3. Продължаваме до 18 часа и днес. Днес първи път в Европа и то точно в София бе представен електробус от ново поколение. Той се захранва без батерии, с помощта на ултракондензатори. Успя. Те ме прощават всички, които са много навътре с техниката. Ще влезе в пробна експлоатация в столичния градски транспорт. Ето материала, който подготви репортера ни Гергана Добрева. Каня ви на едно невероятно приключение, кратка обиколка и Софийските улици с този електробус. Последвайте ме! Новият електробус се движи без батерии и може да измине до 20 км с едно единствено зареждане. С
Всъщност това е първия електробус, който се пуска по линиите на градския транспорт в София. Това е пилотен проект за общината безвъзмезден. Всъщност ние даваме възможност на производителите да тестват този автобус. Затова всички искаме да видим какви ще бъдат резултатите, ефектите, за да можем да планираме по-нататък своите инвестиции. Основен приоритет в нашата политика по отношение на градския транспорт, пък и не само, това е опазването на околната среда. Столичната община в последната година инвестира близо 200 милиона евро по различни проекти в закупуването на нови транспортни средства, екологично чисти. 20 нови трамвая вече са в София. Част от тях се движат по линия номер 1. 10 нови метровлака отдавна вече се движат по линиите на метрото. Тролейбусите продължават да идват. До края на годината очакваме общо 50 нови тролейбуси. И края на юли очаквам и първите 5 нови автобуси от общо 126, които са финансирани по оперативна програма Околна среда. Всъщност всички тези огромни инвестиции за града ни са от... Различни статистики поставят страната ни на първите места по най-замърсен въздух в Европа. Навлизането на такива екологични бусове може да променят тревожната тенденция, защото те не произвеждат вредни емисии. Всички знаят, че електрическият двигател е с няколко пъти по-голям коефициент на полезно действие, отколкото двигателя с вътрешно горене и практически нула замърсяване, което е най-ценно за урбанизираните населени места. Заедно с разработката на самата технология се разработва и съответно тяхното зареждане. Извършва се посредством зарядни станции, които сами по себе си познават превозното средство и чак тогава решават, след комуникация, дали да започнат зареждането. Има ли такива в София и как ще изглеждат те като обикновена спирка на градски транспорт ли ще бъде? Да, в случая сме изградили две такива станции, които се намират в началната и крайната точка на маршрута на електробуса. Те изглеждат наистина като много красиви спирки, където хората не само да чакат изнервени от задръстванията и загубата на време, но могат да се зарадват и на самата изработка. Иво Атанасов е водача на този електробус и сега ще ни разкаже как се чувствате на такова чисто, луксозно работно място. Еми, как да ви кажа, удобно е, ново е, съвременно и най-вече по-безопасно. Примерно не е да е свързано с мрежата, от което можеш да избягаш от мрежата и да не се съобразява с нея. Това е новото, което е предимство. Возенето на пътниците става по един и същи начин, както с другите тролеи. Комфортно е, меко вози, топло. И сигурно лесно се кара. И много лесно се кара. Два педала, спирачка, газ. Тук до мен са и най-запалените фенове на градския транспорт. Момчета, представете се. Аз съм Димитър Сребрев. А вие? Дарян Георгиев. Как ви изглежда този модерен нов електробус? А голяма симпатия трябва да ви кажа, защото така хубаво зеленчък, точно от цветът на еко в момента, всякаквите там неща, които се случват. Ами, готин е, китайски е, също така не очакваме доста от него. Очаквате доста от него, той обаче един едничък, ще се повозите ли на него? Да, със сигурност чакам с нетърпение да го пуснат по линия 11. Дори мисля, че ако днеска го пуснат, да имам възможност да се вози. Иначе като салон, като дизайн, като визия ми харесва. Въпреки, че може би трябва да махнат тези рекламите горе на дръжките, защото се удрят в главите на хората. На мен много ми харесва муцуната на тролейбуса. Много приятно е направена като дизайн. Иначе вътре е много ергономичен, удобен е. Седалките са приятни, само единствено дръжките може би трябва да се вдигнат малко по-нависоко, но това не зависи от нас. Много
хубави седалки има, такива тапицирани. И дано, моля се, дано да издържи, смисъл да няма вандалски прояви. Днес в София стартираме и лансираме най-напредналия технически автобус в целия свят. Той е изцяло електрически и няма никакви елементи, които замърсяват околната среда. Обсегът на автобуса не е ограничаващ. Автобусът не е ограничен от към броя пътници, който може да превозва. Не му е нужна скъпа мрежа, скъпа инфраструктура за експлоатация. Спокойно може да работи при температури от минус 30 градуса по Целзий в най-суровата зима. Автобусът не съдържа нито един акумулатор и не представлява риск от пожар или безопасност. Евентуално най-важното е, че себестойността на 1 км експлоатация на този автобус се движи между 10 и 20 на 100 от себестойността на един замърсяващ дизелов автобус. Пътуването с него беше изключително удобно. От днес по линията на тролейбус номер 11 може да се возите и вие. Така не ми стана ясно обаче какво е ултраконвензатори. От понеделник стартира новия проект на Канал 3. Той се казва Другите избори. В него проследяваме историите на абитуриентите от 137-о СОУ в София. Училището се казва Ангел Кънчев и се намира в столичния квартал Люлин. Ето поредната история, която заснехме заедно с нашия редактор Роси Юлиева. Люлин – най-големият квартал в България. А накрая на Люлин, на булевард Европа, средностатистическо българско училище. На 25 май цяла Европа ще избира евродепутати. Абитуриентите от 137 училище Ангел Кънчев на тази дата ще празнуват завършването си. Не в училищния двор, а на паркинг. Това реши Европа, това им отреди България. А още от следващия ден тези деца ще бъдат изправени пред своите избори. Другите избори. Един проект на Канал 3 за евроизборите, за изборите в живота и за изборите, които другите правят вместо нас. Защото исках да променя държавата, защото винаги искам да променя света. Но просто видях, че не може да се получи това, особено в България, защото политиката е една мастия. Днеска си политик, утре не си политик и просто няма развитие в тази държава. Те са си едни утвърдени политици, това са Атака, Волен Сидеров, БСП, който е 40 години комунист, ГЕРБ, които са новите, и Бареков, който се прави там на не знам и аз какъв. Ма Бареков е нов. Да, и той е нов. Но изобщо от всичките са такива изпечени манипулатори и лъжци, че ме отвратиха от политиката. Иначе много ми харесваше. Харесвам политиката, исках да стана политик, но не и в България. Като министър-председател. Да, скромна съм. Еми, виждах се супер, ама знам, че няма как да стане. Аз съм в смисъл демократ, не искам да има някакво ограничение за народа, да има, примерно, да не излизат от страната, както е било по времето на Байтошо. Просто това са някакви супер ограничени консервативни неща, които аз не мога да приема и предпочитам всичко да е свободно. Да има свобода на словото.
Според мен казарма трябва да има, защото изгражда навици и много хора, които са били, ми казват, нали, сутрин като стана първо, преди да си измия зъбите, си оправям леглото още. И изграждат много хубави навици, в смисъл и физическа подготовка, която ни трябва. И повечето деца, примерно, са с надломено тегло и ядат нездравословни храни. И дисциплината ще им дойде много добре. Аз имам приятел, който замина и го приеха в американската армия. И на мен това супер много ми хареса, смисъл, възможностите са невероятни като цяло. Обикаля света, вярно е, че не се бори за страната, което е малко един вид пропаганда, но като се замислиш като цяло, ние нямаме армия в България. От много време не сме имали, така че не мисля, че нито технологически, нито по какъвто и да било начин сме развити до такава степен. Така начин на 25-ти изпращат няма да ни бъде тука. Още не сме решили къде ще се съберем и ще се видим. Обаче това за мен е една глупост да не сме тука. Ние, някои хора сме 12 години в това училище, както каза момичето отзад. И малко или много ние си обичаме нашето училище. Ние си познаваме нашето 137 велико училище. Искаме просто да сме си тука, но заради тези евроизбори няма как да стане. Просто положението е доста кофти така. Искам да уча спортна журналистика там, понеже аз обичам спорта и няма ден, в който да не спортувам или да не гледам спорт. И просто за мен това си е като сбъдната мечта, се занимавам със спорт. Представям си го супер, това е нещо много хубаво да коментираш футбол. Нали ги виждам нашите коментатори по телевизията, половината не знаят какво да кажат и коментират колкото да не заспат. Просто това е нещо много хубаво да се коментират мачове. Следования блок на канал 3 продължава. И е завзето. 16 май. Да, и тук е завзето. Йоланта Попова, нашият продуцент публицистика и Ваня Желяскова, продуцент новини, не могат да се сдържат да опитат тортата, която купихме на Дани. Преди това искам обаче да отвориш подарък. Купихте я? Аз мислих, че си я правила ръчно. Ти... Леле, цяло нощя месец, Дани. Да не се извиняваме. Съжаляваме, че сме лакоми. Да. Искаме просто да опитаме частица от това, което подарихме на Дани и искаме да сме първи. Всъщност това са хората, които дърпат конците и които... Е, тук само ще помоля операторите да покажат тия слушалки. Нон-стоп ни предизвикват шум в ушите. Цялата мъка. Добре, обещах ви първо отвори на вас. Отвори ни подаръка първо. А, добре, първо подарък. Чакай. Добре. Цял ден тук седи. Какво ли има вътре, Дани? Не знам, ти ще ми кажеш. Знаеш ли? Тайна. Естествено. Всички знаем. Верно, знаете ли? Искаме да видим как ще реагираш. Всяко гръбничко. Обичаш ли изненадите? Спокойно, не е много опасно. Как се чувстваш? Обичаш ли изненадите? В момента всички колеги стоят с затен дъх да видят какво обичам има. Обичам контролираните вътре изненади, а днес губих всякакъв контрол. Той е под наш контрол, Дани. Мога ли да го показвам? Разбира се, че можеш да показваш. Вади, вади. Чакай. Действай. Не, тук нещата изглеждат много стряскащи. Изглеждат прекрасни. Сега да видим дали ще ти хареса. Yeah. Да обясняваш на хората, които ни гледат какво има в бурканчето. Не, вие обяснявайте. Тук каишки. Има часовници и каишки. Малко е трудно. Има ли някаква символика? Вие трябва да... Не може време да тече. И когато ти казвам в ушите финал, е хубаво да знаеш, че времето тече, времето е скъпо. Дължиш ни около 15 стотинки за него, тъй като... А, верно, че трябва да ви знаеш, дам, че при оръжие и часовник трябва да си го откупиш. Да. Това всички колеги с много любов. Часовник е лятна серия, т.е. има различни цветни каишки. Ако искаш нещо по-цветно, готови сме да реагираме. Жълти, зелени, червени, всякакви. Мажестоки сте, просто не сте. Давай да довършим, защото тук вече не те издържа цялото. Айде и тортата и да се довършим съвсем. Махаме, да. Тук сватбен мисли, марш си представям. Не мисля, не знам сватбен марш дали те влече, ама ако искаш. Не. Това не е, Дани. Добре, да мисли си. Телевизор отрязахме, не виждаме. Може би трябваше обратно да обърнем. Казва Валерий, да обърнем да се види, че е телевизор.
Честит рожден ден отрязахме, така че да ни остана непокътнат. Айде да пееме, де! Абе, моля ти си. Добре, колегите са готови, могат да пуснат нашата следваща изненада. Последно задание за днес. Колеги, имаме един поздрав за Дани, ако можете да реагирате, докато ние опитваме тортата. Обещал съм първо на Ваня да дам парче. Не, първото е за теб, ама нямам, че ние да знаеш. Ваня не може да е толкова специална. Добре, айде за партньорката ти се фирам. Дани, пак последния ни поздрав към теб. Искаш ли да се фирам? Мерси. Мерси, Лондър. Добре, отделно. Така ли не се чува в това? Напрягате ли си звука да чуете? Да. Не се напрягаме да чуем теб. Обикновенно. Така ще ми бъде по-лесно. Добре, защо така не ми се получава реално? Перфектно. Благодаря ти. Имаме 40 секунди да дам на Йоли. Бързо, че ние сме гладни за сладко. А в движение мога ли да казвам, че в понеделник... Че нямаме вилици. Да, в понеделник пак ще бъдем тук. Габи, ла при нас. Габи, заповядай. Габи чака за новините, но мисля, че и тя е заслужила поне едно парче торта. Благодаря. И тя я гледа цял ден в студиото. Дани няма вилица, нали така? Никой няма вилица, ама... Айде, колеги, да видим. Айде, Дани. Едно парче, толкова жени. Ето, вижте, вижте как се прави. Не, не го снима. А, добре, окей. Понеделник пак сме на линия. Не ни пропускайте, обещаваме да сме малко по-сериозни в понеделник, но с все още интересни теми. Събития, факти, гости. Точно не ни пропускайте. Ще бъдем тук със сигурност. Хубав уикенд ви желаем. Yeah.